Коварствата на духовния враг срещу тези, които са встъпили в добрия път. Но нека допуснем, че някой е минал през първите две препятствия. Поискал е да се освободи от примките на греха и е пристъпил към това веднага. Духовният враг не го оставя и тук, но променя само тактиката, а не и злото си желание и надежда да го препъне с камъка на някое изкушение и да го погуби. Светите отци изобразява такъв човек, обстрелван от всички страни, отгоре и отдолу, отдясно и отляво, отпред и отзад, от всякъде хвърчат срещу него стрели. Стрелите отгоре са внушение за многото непосилни духовни трудове. Стрелите отдолу – внушение да се намалят или напълно да се изоставят такива трудове, поради саможаление, нехайство и безгрижие. Стрелите отдясно, когато враговете по повод на някои добри начинания и дела хвърлят в изкушение опасност от падение. Стрелите отляво, когато враговете представят явни съблазни и влекат към грях. Стрелите отпред, когато враговете изкушават и смущават чрез мисли за това, което има да стане. Стрелите отзад, когато те изкушават и предизвикват спомени за минали дела и събития. Всички тези спасителни мисли се докосват до душата или по вътрешен път, или по външен. По вътрешен, чрез образи и представи на фантазията, които мислено се отпечатват в съзнанието, или чрез непосредствени внушения на злото в сърцето, като се съпровождат с обичайните страстни движения. По външен, чрез впечатления, добивани чрез сетивата, непрекъснато увеличаващи се, както говорихме вече по-горе. Като свои помощници, нашите духовни врагове имат предишните ни греховни навици и нашето повредено при непадението естество. Като има толкова начини да ни вреди, духовният враг ни най-малко не се смущава от първите несполуки, а непрекъснато пуска в ход ту едно, ту друго, за да препъне или отбие от пътя измъкващия се от неговата власт Христов раб. След като някой се реши да остави още пътища и действително ги оставя, първата работа на духовния враг е да очисти за себе си място на действие срещу него, да никой да не му пречи. Той успява в това, когато внушава на този, който е встъпил в добрия път, да действа самостоятелно, без да се обръща за съвет и ръководство към Светата Църква и нейните ръководители за богоугоден живот. Който действа според това ръководство и всички свои дела, вътрешни и външни, поверява на обсъждане от своите ръководители в енориите на енорийските свещеници, а в обителите на опитни старци, при такъв човек духовният враг не може да престъпи. Каквото и да му внуши, опитното око веднага ще види на къде се прицелва и ще предпази своя възпитаник. По този начин всички негови коварства се разрушават. А който се отклони от своите ръководители, него духовният враг веднага отбива от пътя. Има много възможности, които се струват, че не са лоши. Той тях внушава. Неопитен новак ги следва и попада в засада, дето се подхвърля на големи опасности или напълно загива. Второто нещо, което духовният враг устройва, е да остави неопитния не само без ръководство, но и без помощ. Този, който е решил да живее без съвет и ръководство, скоро достига до убеждението, че е ненужна помощ отвън при извършване на своите дела и за провеждане на богоугоден ред. Духовният враг ускорява това убеждение, като се скрива и за известно време не предприема никакви нападения върху новака, който като усети такава свобода и привилегия, започва да мисли, че това добро състояние е плод на неговите собствени усилия и поради това почива върху тях и в своите молитви за помощта отгоре говори, като че ли през зъби, само за това, че така се пише в молитвите. Помощта, когато не се иска, не идва. Така новака остава самичък на собствените си сили, а духовният враг вече лесно се справя с такъв. Вследствие такова самопреластяване, едни се хвърлят на непосилни подвизи, не според силите им и не според времето. Силното възбуждане на енергията под влияние на самонадяването им дава отначало сила да вършат тези подвизи за известно време. След това силите им се изтощават
и те не ги намират вече в себе си даже толкова, че да могат да вършат най-умерени подвизи, а често и от тях се отказват. Някои пък, като разпалват своята нервна енергия, все повече и повече стигат до такава самоувереност, че считат всичко за себе си възможно. В такова възбудено състояние те правят пагубни крачки. Всичко това духовният враг устройва незабелязано от тези, които той прелъстява. За други, като следствие на самопрелъстяването, да приписват на себе си своите успехи е това, че те си дават право на различни снисхождения и привилегии. Има самоизмама в живота, когато в него се въвежда нещо ново. Например, у онзи, който се е покаял, тогава дните му се струват като месеци, а седмиците като години. На онзи, който малко се е потрудил при новия начин на живот, духовният враг лесно втълпява в главата мечти: колко много вече се потрудих, колко продължително време постих, колко нощи прекарах без сън и други подобни. Може малко и да си отпочина. Отпочини, внушава врагът, дай малко спокойствие на плътта. Може малко и да се развлечеш. Щом неопитният новак се съгласи с това, у него се явяват привилегии след привилегии, додето накрая не се разстрои целия ред на богоугодния му живот и той слиза към онзи живот, който е оставил, и започва отново да живее в нехайство и безгрижие. С такива обаче изкушения да се избягват съветите и ръководството на другите, да приписват на себе си успехите, да се замислят за прекомерностите и за привилегиите, с тях врагът пристъпва не само в началото на добрия живот, но прави опити за такива внушения и в продължение на целия живот. Ето защо сам виждаш колко е необходимо за тебе всичко, каквото и да вършиш, да го вършиш като се съветваш. Никога не приписвай на себе си, на своите сили и на своето усърдие някакви успехи, колкото те и да са малки. Избягвай всякакви прекалявания и снисходителности. Води редовен живот, но енергичен и жив.